Здравейте, хора! Аз съм Фарлиан и днес снимаме на Clash Royale. Това ще ми е първият епизод, но знаете, започва се ми гричката отдавна. Имам един супер майк чест, аз имам си клан, както видите. И мисля да въртим някои игрички. Ако ви хареса, може да продължим. Ей, това ми е като цял дека. Вижте го, хубаво. Това са ми другите карти. Ако имате някакви предложения, може да сменя дека. Но нека да започнем с играта. Така. Да победим. Нужда се откупи. Така ще направим драгони. Ох, на мен е много силно. Знаете, малко съм болен. И го си може да изгледа малко странно. Но нямате проблем. Отдолу в коментарите му пишете, ако искате да влезете в клана, да ви приемем. Ще му пусне за защитали скелети. Както ви казах, или майче не съм ви казал, малко съм болен. Много майче. Не бе, драконе! Не върви ми страни, бе! Така. Значи това не се защита, когато пусне ексбол. Странна работа. Явно е просто много тъп. Няма ли нищо, дето мога спрели тия, много ме дразнят. Аре с тия. За толкова малко остана. Така. Бъба. Тако е рип. Горкичкия. Чак ме фана малко жал за него. Сега ме фана жал за пеката ми. Куча малко, бе. Не. Едни скелети защита, моля ви. А, така. В последния момент се намесиха. Давай преди сега ни обърне. Въркнах се на косъм. Малко трябва да се посмеем. Някой от приятели да спредела за битка. Никой. Ето, обича много силен. Просто това е най-цепената батка, която познавам. На 7 арена, мисля. Дали ще приеме битката? Абе, зарежите го. Сега ще ги мачкаме на пета. Аре с тия, бе. Не можах да работя коса колата.
пусне набързо на Експо. Дано и то да е като оня. Да се стои така. Явно не. Какво се прави? Не всички са тъпи. Вай, магиосника. Вече се сети как ще се защитим. А така падна в средата. Не обичаме и така да ги фащам. Капанче. Тук да пуснеш такова моя рип. Чакай, аре. Тя стрели. Много се закачат. Сега Ганто ще им покажа как се прави. Но ако не е Xbox, ще им покаже. В тези гоблини. Ще го смачкам това. Може тя ми звучи малко странно. Гласа. Вай. Моля се да не пусне нещо, аре. Пусне нещо срещу Xbox. Когато си към пусне нещо срещу Xbox, ще пусне една срещу секирата, нали? Точно се сети. Просто не умра някой случайно да ме поведе, ама така случайно. Аз съм си пуснал нещо, той спуска пак от другата страна. И аз слепичкия не го виждам. Не, моля се, не. Край се на тънкова. Или пък не. Това е гигант скелета. Моля се. За... Не! Моля се! Умри! Не! Вай! То много гадно ми поеди. Просто това беше много прецакващо. Така... О! Пейкато. Не. Няколко 2000. О, имам супер магик чест. Пада ми се от една игра, дето изобщо не знам, що ми се падна. Просто това ще не е лошата игра на света. Победих го едва и пак ми даде супер магик чест. Кеф. Още едничко елексир, аре. Още едничко елексир. Вай, какви говоря. Вай, то не ми щупи колата. Дори не забелязах. Аре, чупите го. Аре си тя. Принца, айде. Добре, че имаме скелети да го саднем едно много яко.
Но той има ПК и Nissan на гиганта. Не всеки ден е велики ден. Така. Искам по един по-бързо или да губя по-бързо, просто това ще е голяма грешка. Но те е допуснал грешка още когато започна да игра срещу мене. Ако като сега разруши колата. Аре, 2 удара. Стига да и един не направи. Даже не знам как се защитавам вече. Ще ми разруши колата. Не. Явно ще продължи дълго играта. Сега някой от нас нещо пи на другия колата. Точно в този момент изобщо не ми се губи. Аха, ще се губи. Сега правя каквото ми падне просто. Аре, пускаме едно такова да ги защита. Не. Стига да. Този клип не направих една победа. Много се изложих просто това нещо. Поне направих нещо уникално. Да. Аре, бъба.